Искате да имате YouTube банер на канала си? Еми тогава останете до края на този клип и разберете как. И здравейте хора, съм Alex Gaming и днес ще ви покажа как да си направите YouTube банер за своя канал. Така, първо ще оставя линк за ето този сайт, Photo Editor Online, който иска може и с Photoshop, но за по-слабите компютъри това мога да ви препоръчам. Така да се качи, извинете. Виждате в сайта и извинете, и цъкате тук Launch Web App. Така. И после тук ще ви покажа. След това ще напишем YouTube банер. Така. Изображения и това май. Мисля, това използвах аз. Да, е това и си го сейвате. Аз си го сейвам на десктопа. Така. И тук може да копирате резолюцията. Цъкате цъкате Create New Image. Тук може да се копирате 1546 на първото. 546. Така. Извинете. А на второто 423. 423. И тук задължително го правите на транспортер. Това може да не го затваряте. И цъкате ОК. И тук вече си го нагласяте. Само така да направим. Така. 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 Какво друго? Да. Сайта, който ще ви трябва, следващия сайт, който ще ви трябва е CoolText и него ще го има в описанието. Ето и тук си избирате какъвто надпис искате, примерно кой. Ето това, примерно. Едемте. И тук си пишете името на канала, моите Alex Gaming. И тук пак е задължително си го правите на... Така, и тук задължително го правите на 100. И вместо го сейвате и така, просто го правите на малък екран и си го дърпате ето тук. Това може да не ви трябва. Така. Следващото нещо са ви картинките на банера. Примерно, най-известната игра. Minecraft. Ето. Но тук може и от тези, може и ето така. Пънaka да не пишете. И така, примерно. Кое е? Ето това, примерно. И Save Image S. И пак тук. Си усетите на десктопа. И да кажем, на мен ми хареса, къде беше. Сега да го намеря. Ето това. И тук може и с други. Ето това не е. Нека да бъде това. И това го сейваме. Така, това може вече да го затворим, след като вече сме сейвали всичко. Ако искате да сложите някакъв тапет от вашия компютър, или ако нямате, може да цъкнете тук. И ето тук, където пише Grant, е на тези. Това. И тук си избирате каквото искате, примерно. Нека да сложим това. Хващате тук. И трябва да ви е на една черта. Моето не. Сета.
И така си го избирате. Така. Какво направих? Няма значение. А сега най-лесно цъкаме Ctrl Я и ще си изберем. Само да видим кой беше. Не. Това е банера. Ето. И някои хора правят от тук, от Edit Table. Аз за най-лесно това си го дърпам тук долу и тук където пише Layers. Дърпам го това, ето тук го дърпам. И това вече може да си го махнете. Така, цъкаме на Edit и Free Transform. И тук вече може да се го оголемяваме и така нататък. Ето аз сега ще си го направя това като 5 и цъкаме Enter. И е това моята 5. След това картинките или първо името. Нека да ви покажем с картинките. Пак цъкаме Ctrl за най-лесно. И ето тази картинка си избрахме. Ние. Айде два пъти ще я сложим. Това може и с други картинки, каквито ви поискате. Ето. Примерно. Не, така не е хубаво. Примерно, това го слагаме тук. Така. Не разбирам. Не, явно с някаква друга картинка. Ще трябва да пробвам съм да го наредваля. Да. Някаква друга картинка ще ни трябва. Крафт. Така. Някаква картинка, каква картинка, какво да си изберам. Това. Така, Save Image. Diamond Cork. Diamond Cork. Ctrl Я. И цъкаме Diamond Cork. Къде е Diamond Cork? Ето е Diamond Cork. Правим така. И ето вече нямаме бели неща. Пак цъкаме Edit, Free Transform. И сега правим както не искаме. Така. Може пак да се сложим, аз пак ще сложа. Махаме, слагаме така. Е, Free Transform. Може и така да се въртите, както вие поискате. Така. Сега е време да сложим и нашето име. Пак цъкаме Ctrl и О. Ето около текста. Ето на го името. Бум. Пак отиваме на Edit. Free Transform. И си го местите така, въртите си го голямо, малко. Да, може да си го обръщате. Но аз нека да го... Така. Хоп. И ето. Какво друго да ви покажа? Да, как се слага. Можете да си добавите други картинки, както искате, примерно.
какво направих. Не само, че не банер. А се... Subscribe. Изображения. И тук може да си намерите някакво такова, като бутонче. Примерно ето това. Да пък това ще има бел. Кой. Това. Примерно това. Save. Окей. Това го затваряме. Така, текст. Хоп. Така. Слагаме. Отиваме на Free Transform. И тук си го правим както на нас не да правим. Не. Примерно. Аз сега жумбат, защото ще закрива лицата. Сега ще ви покажа как да си усвоите. Трябва първо да го сейфваме. За най-лесно цъкаме Ctrl и S. Тук го правим на Quality 100. Тук го правим каквото ми искаме. Тук го сейфваме и тук го затваряме. Do you want to save image? Ние вече сме го сейфвали. И така може YouTube банер. И така може да си махнете всички. Идете. Да си махнете само да си махнете всички глупости. Сега. Не цъкаме на Create New Image, а Image from Computer. Fuck. Чайте малко. По погрешка изтрих. Добре. Слава богу. Както казах, Open Image from Computer, YouTube, банер, така, Ctrl-U, делелето, слагаме, отиваме на Free Transform и си го трансформираме. Ето, цъкам Enter. Сега това го сейфваме. Пак слагаме на Quality 100. Окей, Save. Image was save. И да, хора, това беше с този клип. Надявам се да ви е харесал този урок по-скоро. Скоро ще направя урок. По-скоро и други уроци ще направя. Не знам какво ще бъдат. Но и да, това е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така, дайте, оставете по един лайк. Ако не ви е харесал, по един дизлайк. Дайте едно subscribe, за защото много клипове. И ще се видим в следващия клип. Чао от мен!